Здравейте, аз съм Violence и днес имам едно кратко видео на Assassin's Creed Revelations да ви покажа няколко неща за Animus Island. Това е главната триумфална арка, главната арка, от която стигате достъп до паметта на Ezio Auditore, се връщате в Константинопол и така нататък, а пък тези колони, които виждате тук, са част от мисиите на Desmond, които са част от малката кампания, така се каже, Desmond's Journey, в която стават ясни всичките отговори и така нататък. А за да ги отключите, са ви нужни Animus Data фрагменти, които се събират в паметта на Ezio, които са де-факто нещо подобно на федерите от предните игри, които трябваше да събираме и така нататък. Да видим какво още ни дава да правим самият остров. Да слезем тук долу на плажа. Това е главната плажна ивица, от която започва играта. Ако я поспринтваме. Мисля, че няма кой знае какво се прави. Във водата не може да се влиза повече. От тук не може да се мине. Ими това е обзето, каквото предлага самия остров. Надявам се видео да ви било малко интересно поне. Аз се връщам в Анимуса, за да изживявам още неща с Ezio.